От площад Свобода тръгна празничното шествие до паметника на генерал Казимир Ернрод, по чиято заповед е бил сформиран отряд Освободил Търговище на 29 януари 1878 година. Там бяха поднесени венци и цветя в знак на признателност. След това шествието се отправи към Морената в квартал Вароша. Значимите събития от януари 1878 година припомни директора на Историческия музей в Търговище Магдалена Жечева. Генерал Ернрод изпраща 43-ти пехотен охотски полк, оръдия и сотни казаци под командването на полковник Карганов, за да спасат Търговище. Влизането на руснаците в града слага край на злодеянията. Хаджиенио удря църковното клепало, което дава знак на оцелелите да напуснат своите убежища и да дадат воля на въодушевлението от свършека на ужасите. Преди 142 години Търговище възкръсва за нов свободен живот. И всяка година от тогава, на днешния ден, камбанен звън, препрочитаме и си спомняме трагичното и плавното минало, за да знаят и не забравят потомците. Пред паметника на загиналите за освобождението на града, слово по случай годишнината произнесе кмета на Търговище доктор Дарин Димитров. 142 години след онзи 29 януари си припомняме и осмисляме историческите събития, довели до свободата. Свеждаме глави пред всички войни, дали живота си да не има нас днес. Прекланяме се пред всички наши предци, които обединени се изправят срещу неправдата и унищожението, и които днес почитаме като свои герои. 29 януари е ден за почет, но и ден, в който празнуваме ценности и принципи, които са непреходни, а именно равенството и свободата. Свобода не просто облечена в закони, а свобода на словото, на мисълта, на духа. Свобода, която не просто трябва да празнуваме, а която трябва да браним. Поздрав към жителите на Търговище отправи и генералният консул на Русия в Русе Андрей Громов. Сегодняшний празник дает нам възможност в очередной раз вспомнить о славных подвигах. Днешният празник ни дава възможност отново да си спомним славните подвизи на руските войници и българските опълченци, които дадоха живота си и се биха рамо до рамо за независимостта на България. Благодарение на тяхната смелост, непоколебимост и жертвоготовност, древната българска държавност бе възстановена. Венци и цветя в знак на признателност бяха положени от Общинската и областната управа, от името на председателя на Общинския съвет, политически партии, институции и граждани.